Ето новият член в нашето семейство. Истанбул приключение започва. Сега ще опитаме първи ни тейст тест. Айде, let's go! Приятели, ние сме в Истанбул! Да. И египетски иероглифи зад нас. И мама маца. Мама маца, отенца. Тупи е золкче. Значи аз искам да хапна от тези вкусни неща там, гевереците. Обаче тук са по-скъпи, разбира се, защото нали сме между синята джамия, Агия, София. Ама много приятно и хубаво тук са го направили. Ето това искам в корема ми. Верно, те пазят. Са много наядени. Верно. Ето тук се грижат за тях. Сега, приятели, сме в един наистина много красив парк. Сега сме в Истанбул. Пътя не беше най-добрия. Нали, поне виждам това. Ето ни пукитата. Дай ми на мене! Вижи краката, хайде боги! Раз, два, хайде боги! Ти си крава! Гледайте, аз му само казах, той дойде и си скочи. Се носи кинозвезда. Боги, тичо! Слънце! Сега, приятели, се намираме на пристанището на Истанбул. И зад нас Истанбул. Спокойно, за сега ни е много приятно, спокойно. Ходихме до хубав парк, до джамиите. Утре ще бъдем там. Ще плуваме, да. Нали? Ще плуваме. Ще се гмуркаме. Защото Поги много добре плува. Поили се, девинци. Софи, никога ако ходим се не дава да го галиш. Много малки. Сега ще опитаме първи ни тейст тест. На шоколад в баклава и на баклава с боровинки. Да. Айде, леле, ето огромно. О, как се чу. Хубаво ли? Добре. Не, топло даже. Топло? Сега време за горските плодове. Ле. Повече? Кое ти харесва? Най-много. Горски плод? Добре. Верно е топло. Много вкусно. Сега брат ще го срежа малко. Вау! Май съм съгласен, че ми харесва горския плод повече. Давам ми на двете 10 от 10. Вкусни. Да, наредени са котки. Как сте ги наредили? Да. Шатко. Сега с бой ходим по стръмните скали. Скали. По тези павета. По стръмните павета да стигнем до Галата Тауър. И сега трябва да минем ето този път нагоре. Браво, Боги, браво! Верно е тренировка за крака. Да, и сигурно по 20-30 хиляди крачки ще правим те няколко 3 дена. Ето сладкото бебе. Тази навалица. Тази навалица от хора и Галата Тауър. Ама не, хубаво е, ама много хаос. Тук малко ми изглежда като мини Италия сега. Боги ще опита the famous chocolate cake, lava cake. Има вкус на киндер. На киндер? Това е хубаво. Да, много е вкусно. Добре. Малкото шоколадчета на киндер, които са. Нали млечен шоколад, това е някакво такова кремово. Мисля като киндер. Хареса Богито. И ключ. Вау. Това се нарича арт. Да. Много е красиво. Вау. Трябва ми такова вкъщи.
Много красиво. Гледай. Това малко като тип Ван Гог са го направили там небето. Пълни с лава кейк. Аз ще трябва да вземем на баба Лукум. Турки с баклава. Как са такива, като бижуто са направени. Верно, като бижуто, много е красиво. Много приятна естетика. Те при магазин, който мисля, къде има толкова много захар навсякъде. Където да отидеме, захар. Където се обърна, захар. Ягодки. Тук наистина на всеки 10 метра просто има магазини с баклави. Всичко сладко, което може да си представите в Турция. Сега си взехме едни сувенирчета, едни подарчета за Боги, за мама Лукум. Тук ни прилича все едно съм в Лондон, нали? Турската версия на Лондон. Леле, колко приятно да пътуваш. Бяхме много изморени, малко се... Не баш наспахме, но спахме към час половина, общо легнахме, затворихме. Без да искаме, да, затворихме си очите и един момент гледам, че са минали 2 часа. Да видим много забележително, които сега не мога да сета името, за съжаление, ама ще ви покажем. Ето това са за най-големите фенове. Народо! Приятели, куптата се озоваха в центъра Таксим Скуер. Много красиво. Започва залеза. Ето туристическите трамвайчета. Значи има един лайфхак за вас. Когато ви седе нещо сладко, отивайте в всичките им магазинчета, има безплатно. Има безплатни лукуми в Коска. Отивайте в Коска. Да. Там режат така отгоре няколко вида и може да си вземете. Отиваме да ядем Макдоналдс в Истанбул. Охо! Оля, здравейте! Сега отиваме до азиатската част на Турция, на Истанбул. Стигнахме в... Нямаме много идея къде се разхождаме. Отиваме към Каракой. Радваш ли се? Да. iyilikle dokunabilirsin. Kan bağışına ihtiyaç sahiplerine umut olman için seni... Приятели, сега сме при приятелите. Леле. Няма Джоуи. Няма го Джоуи. Това е направено точно като кафето. В шоуто приятели. Патето на Джоуи. Цел съм в музей. Много яко. Ето да си тук да живееш. Ето защо Боби даде в Турция. За котки и за приятели. Да, аз не знаех, че има тук. Да, аз не знаех, ние рандом ли минахме. В Пловдив мисля, че... Боги, къде се намира Боги? Централ Перк. Централ Перк. Кадикой. Истанбул си има тяхна версия, колко е сладко. Дали десертите са направени от Моника? Ооо, Нейния рецепти. така е. Е някакво по-италянско. Пак плавахме с ферито, стигнахме до Ферой и на 5 минути от тук се намира Балат, известен квартал Балат, къде се направим уникални снимки за инстаграма на бебето. Верно, много яко. Ще хапаме. Боги е в Балат. Боги се озовахме едно от най-фотогеничните места в Истанбул и да, това е точно Балат. Айде, Боги, позирай. Штрак, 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 штрак. Предлагам да се наедете и после да се качвате и да горите калории. Към египетския базар. Аладин. Сега се намираме в египетския базар. Пълно с бижута, сладки, Аладин лампата, още сладки, боги.
Ето една колудница, разбойници. Как ми се заклещи и ядка от... Заклещи се ядка, защото много папаме. Много комям и те са с много ядки и ми се заклещи между зъбите. Сега се намираме в арабския базар. Гранд базар е затворен, да май няма успеем да го видим. След това ще ходим да хапваме, да приготвяме за последната ни нощ в Истанбул. Но поне утре ни е пълен деня, пак ще върнем в Галата Тауър. Да ядеме чизкейк. Чизкейк. Много добре. Приятели, сега се намираме на руфтоп и вижте каква гледка имаме. Сините джамия, много е красиво, ела. Малко прилича се едно като Дисни. Да, сега ще не кажа, никой да не кажа глупости. Ама не, така ми изглежда. Ръквицата е толкова изгорена, че е цялата черна. Да, решихме да влезем вътре, че има много вятър. По-хапва. Голяма порция. И вижте колко красиво. Лампичките. Последният ни ден в Истанбул. Много попеш. Сега отиваме пак до Галата Тауър да вземе лава кейк този път. С руби шоколад. И Боги ще черпи. Се разходиме още малко, ще се радаме, ще ядем и накрая се прибираме. Да. Обратно към реалността. Къде? It doesn't want to work. Сега се намираме в Юдис парк, към по-северната част на европейската част на Истанбул. Гледайте колко е красиво, поддържано. Аз съм тук само за да търся малки котенца. Тя е тук да търси малки котенца. Колко плува! Айде, леко! Айде! Здравейте, приятели! Къде е пътят? Точно така! Отзад! Сега сме в джамията. Вътре бяхме, където хората също така се молиха. Боги нося хиджаб, без обувки. Сега си ги слагаме. И вижте колко красиво. Ето новият член в нашето семейство. Новият ми сувенир. Сувенира ми от Турция. Йо-йо. Малкия йо-йо. Имаме и други приятелчета. Имаме Мегатрон. Мегатрон. Какво правиш с Мегатрон? Оле. Падна ли? Да, те са двамата тук разбойниците. Близнаците. Тук са Катери. Мале. Хайде, Мегатрон. Say bye bye.